да сме живи и здрави. И преди да ви кажа две приказки и да дам думата на гостите, които днес са в лицето на господин Тихомир Ананиев, кмет на град Созопол, господин Георги Пенелов, който е председател на Общинския съвет, господин Христо Бардуков, който е отговаря за спорта в община Созопол, медиите, но ще бъда кратък, защото съм ви казал и го повтарям. Ние тук, които сме. Тези хора ще работят за нас, но тяхната работа няма да се вижда. Ние ще им покажем тяхната работа с резултати. Запомнете го. И затова ние няма да говорим много, ние ще работим на терен. А този град, тези хора, които сме в града, и ние като професионалисти имаме една цел. Да побеждаваме и да постигнем това, което е най-важното, което най-много заслужаваме в професионалния футбол. И аз също като момента къде всичко се проведеш нашия отбор по време на първо място. Това, което зависи от мен, ще го направим, отбора да бъде стабилен, вие да бъдете спокойни, да можете да изпълнявате своите професионални задължения. А те са да ни радвате на терена, с победи, с голове. Така че всичко от тук нататък, което зависи от община Созопол, ще бъде точно, ще бъде добре. И искам се надявам да ме отстъпите от първата позиция. Тоест целта, която трябва да си поставим и влизане в преговори. Мисля, че това ще бъде добре и за вас. Благодаря. Направихме анкета, която се радваше на огромен интерес във Facebook страницата ни. Феновете и любителите на футбола да изберат с своето гласуване футболиста, който да бъде определен за футболист на 2019 година. Победител тази година в анкетата на феновете на отбора е Яни Николов. Да, да, да. И към другите медии. Само да кажа, я няма. Айде, стоя! Браво, екипа! Айде, браво, екипа!